и видеосензация в YouTube. Фики грабна приза за певец на годината. Младият изпълнител падна на колене от вълнение и благодари на своя баща Тони Стораро за подкрепата. Фики, който за по-малко от 2 години стана любимец на феновете на поп-фолка, получи и награда за дебют. Сред отличените бяха още Джена за песен на годината, посланник на българската музика зад граница и най-гледан клип в YouTube. Анелия грабна приза за албум на годината и оригинално присъствие на концертната сцена. Емилия и Яви бяха отличени в категория дуетна песен на годината. Райна взе наградата фолклорен изпълнител, а Борис Дали – фолклорен албум. Това са най-хубавите награди за мен, както искате го разберете. Наистина. Защо? Спокойно ти? По-спокойна не съм била никога на награди, казвам го честно. Има непрекъснато някакви такива тиражирания. Единия държи главата на едната, после другата държи статуетка с друга глава. Тези медиите ли ги създават или между вас има нещо все пак? Между нас няма нищо. Така познавам всичките певици, с които имаше колажи, 2 от които са ми по-близки. Познавам ги, няма никога да тръгнат да правят една на друга. Просто по-скоро децата, които се вълнуват повече, защото по-големите ни фенове, те не се интересуват от това, коя ще вземе наградата. Се вълнуват повече, това е нормално, навсякъде го има, няма лошо просто да не са агресивни. Това си говорихме сега в гримьорните с другите колежки, че може би ние трябва да ги амбицираме да не го правят това нещо и да ги подканваме, че феновете не трябва да са толкова агресивни към дадени други изпълнители. По-скоро ние самите сме много спокойни нас друга. Между нас няма вражди, както се говори. Да, имало е някой път някакви сдръпвания. Нормално е. В коя работа между колеги няма. Но никога не е имало някакви, кой знае какви тревоги, че и те да се тревожат хората. Не ми харесва факта, че не искаш да взимаш тук най-голямата награда и да влизаш в такива категории. Награда. И изпълнителка на годината. Не. Има кой да взима тази награда. Един ден аз, ако заслужа, защото аз трябва да заслужа, не съм заслужила, защото в момента, нали, за това, аз по-скоро съм съгласна с номинацията ми в Идол на годината, няма да скромнича, защото правя доста неща за това да съм различна и моят екип много добре се справя за нещата, които правим. За номинацията, пак казвам, съм съгласна, за награда само феновете решават, след като не съм аз, поне до този момент не са ме викнали да печеля наградата. Това те го решават. Влияеш ли се от жълтите вестници, от преста? Пак тук имаше, че едва ли не си изоставена, че мъжът ти вече обича Николета и така нататък. Преди малко се видях с Николета. Мисля, че с нашото интервю показахме, че не то в смисъл, това толкова тъпочен. Пак го тиражират, пак го четох тези дни. Вече... На мен ми е адски смешно това нещо. По-скоро ме притеснява. Притеснява? Не харесва този слух. Не ми харесва. Обаче пък ми е готино, че ме пишат с нещо. Ти горе-долу, готвиш ли добре? Ти горе-долу, чистиш ли поне? Ти горе-долу, я ме целуни. Ако ти хареса, с мене остани. Фики, честита награда. Точно тук преди няколко месеца каза, че я искаш. Сега, когато я държиш в ръката, какво е усещането? Какво си казваш? Чувството е неописуемо, наистина. Много съм щастлив. Много се радвам, че хората за толкова кратко време се довериха на мен и ме наградиха с толкова голям приз. Изключително съм им благодарен и им обещавам, че няма да ги разочаровам. Защото да вземеш и в тази за откритие, изпълнител и за изпълнител вече на годината си е много. Получавало. Много им благодаря на всички хора, които са гласували за мен. Изключително съм щастлив. Наистина не мога да опиша тази радост, която е вътре в душата ми в момента. Много съм щастлив. Дори на сцената ми се просълзиха очите от радост. Много благодаря на всички и желавам на всички хора да изпитат това страхотно чувство, да получат толкова голямо признание. Наистина съм им безкрайно благодарен и безкрайно много им благодаря. Сподели ли вече с баща ти? Важно е да знае. Той си не гледа, но се... Да, аз му благодарих още на сцената. Той... още не сме се видяли с него, тъй като аз съм зад кулисите. Той все още е сред публиката, но видях в очите му толкова голяма радост
че мен ме прослази лично и това, че феновете за толкова малко време се довериха на мен и повярваха в мен. Наистина нямам думи, много благодаря на всички. Надявам се всички хора да се изпитали това чувство, да бъдат толкова щастливи през техния живот. Продължай същия дух, бъди щастлив и е така, с кеф и желание. Много да сте живи и здрави, всички сте много готини, позитивни хора. Обещавам на всички фенове, че няма да ги разочаровам и ще продължавам да правя само хубави песни за всички вас. Обичам ви, нямам думи, много и благодаря, искрено много. Ще мачкаш ли сърцето ми пак? Ще караш ли да плача, защото ти още ням? Ако утре ме губиш. Честита награда! На кроклята така бяха набила. Благодаря много. Много се радвам, че отново така тебе си те обичат хората и пак ти дава тази голяма награда. Радва ли те? Ами точно това казах, че аз съм я получавала колко пъти, а всеки път вълнението сякаш е все повече и повече. Не знам, не мога да опиша. Станаха много. Ти какво ги правиш тези награди? Събирам се ги, радвам им се, как? Чакам тук да видя една черна преслава, изпекла се тук последните дни. Пясъчни бури. Верно. Първите дни от почивката обикаляхме затворени места, молове и така нататък. И точно когато решихме, че искаме да ходим на плаж, и то времето малко така се поразвали. Но аз имам темпо рождение, няма проблем. Ти какво да целунеш делфин? Сега. Ами, по принцип аз много обичам животните, така че даже смисъл такъв, защото програмата е доста голяма, около 15 минути. И аз бях тази, която не смееше да го закача, да не му досаждам на животинчето, защото по цял ден това го мъчат. Но беше много, много мило за мен, много хубаво изживяване. Аз като цяло много харесвам тази дестинация и мисля пак да ида. Някой шейк доведе ли си? Не. Знаеш, са си по-хубави. Няма го. Разбира се как. Заредена с позитивна енергия, така баладата в клипа стана страхотен. Продължаваш да работиш. А това, като си певица на годината, значи да не спреш през цялата година. Да, това е, че носиш вече така отговорност е това. Тепърва ние след 2 дни снимаме с Ваня клипа към песента Нокаут. И днес получих, между другото, една нова песен, която в смисъл тя беше записана, чаках да се мастерира. И точно днес като подарък за концерта я получих, много ми хареса. И най-вероятно ще потърся дата за заснемане на нея и така. Тебе те бяха намесили с онези колажи да държи статуетката горе в ръка, па главата на Джена в ръка. Това са глупости. Си правила, нали? Аз да направя. Аз съм такъв хакер, че по-скоро ще объркам нещо и ще сложа моята глава. Не, глупости. Това са войни между феновете, предполагам. Аз дори не мисля, че самата Джена го е направила това нещо. Като Африка, как ми стопли кръвта, чак в Америка, ми прати ти ума. Искам за Алфредо интервю. Какво правих? Amazing. Това е машина. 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 Само за един ден се сработихме с него, за половин час. Да, но ти просто... Алия, между другото, аз се наблюдавах отзад. Нагоре, надолу. И навсякъде. Има нагоре, надолу, има ханш, има всичко, което трябва да има. И между другото, песента Тропикана беше уникална, защото аз работих точно там в това заведението около 15 години, бях солист и там. И тогава, когато Галена ме кани на мен, ми го, Сенада, вау! И много искам да участва и да правим. Че той прие поканата. Тайничкото наблюдавах така за сцената. Като танцуваш, като се отдаваш на сцената, мислиш ли за следващото движение? Как ще изглежда? Мисля за момента. То следващото движение идва. Идва, да. Какво ти донесоха всичките тези награди, които спечели? Просто много усмивки и направиха моите фенове, на които според мен наистина им е важно да притежавам тези награди, защото те са хората, които ме подкрепят. Ето, направя го за тях. Не мога да губя и ти не може също. Когато се любя, тогава ще е късно. Всички награди са хубави, всичките ги искам. Шегувам се.
Виж сега, аз го казах и на сцената. Наградите са нещо преходно. Знаеш, че през всичките тези години съм печелила, които се сетиш награди. По-важното е, че знам, че звучи много комерциално, скучно, тривиално, но по-важното е човек, нали, да се запази такъв какъвто е. Да съхрани доброто в себе си, защото знаеш, че славата променя. Слава, красота, пари, и тем подобни. Въпросът е човек да остане наистина с добро сърце и с добра душа, защото това се отминава, заминава. Именно заради това и обявих и благотворителния концерт, който с Holiday Hero искаме да направим до края на годината. Те ми се обадиха преди